Перебедум. Здравейте отново, приятели. Пред мен е кофта за Бакук и сега ще разберем какво е отишло днес на бунището. Впрочем, е абсолютно време всеки да направи Хари Потър маратон. Аз започнах да го правя и сега може би защото станах отново фен или пък малко мегнус, от кофата неща ще излизат с помощта на магия. Втискайте палци. Wingardium Leviosa от всякъде. Кай, честно! Старата прическа на Мая! Фо! Определено си е вече за кофата. Определено. Точно като право магия и Зай се появи! Това вече не е нормално. Ами всъщност те и твоите магии са малко за буклука. Хванат в крачка. Аплодисменти, приятели, за иллюзиониста Зайн. С него ще бъде по-късно в BTV+, обаче сега ще роем в кофата. Е, покажи някой друг фокус. Ти не знаеш какво си пожелава току-що. Е, не! Това истина ли е, бе, хора? Как може цилиндър? Цилиндър точно сега. Точно днес, да. Точно в този момент. Е, това не е ли фокус сам по себе си? Това е пълен съвпадък. Пълен съвпадък имаме в момента. Дали да пробвам да направя фокус? Пробвай. Или аз не, ние фокуси не правим, ние правим магии. Ох! Ама, Николаус... Това не е магия. Това е плюшеният заек на моя малък братовчет. А, колко сладко, на колко е? На 23. Е, ако беше изготвен, щеше да бъде от хуите. Айде направи ти нещо. Дай и на мене. Кофата какво ми е приготвила на мен? Да. Потом се да намеря нещо интересно. Какво има в тази кофа, бе, Зайн? Кажи какво има в тази кофа. Майко. Ей! Шоколад. Това са го изхвърлили гимнастичките. Е, затова се печелят медали, защото това е отдаденост. Така се хвърли. Много хубаво. Много хубаво. Ние ще го вземем, защото не обичам да дадем шоколад от кофа за буклук. Ще се опитам обаче да го направя на нещо по-интересно. По-безкалорийно, моля те. Дай, по-безкалорийно и по-интересно. Давай. Какво? Или поне е по-интересно за такива като мен, които нямат личен живот. Ще говорим за личния живот на Зайн. Евентуално повече такива работи ще гледаме, приятели на BTV+. Благодаря ви, че бяхте с нас в понеделник вечер. Бъдете и утре във вторник и цяла седмица 22:30 сутрин при нас е Цуру. Ще бъде много яко. Лека вечер за сега. Чао! Помниш ли, каза ми, че невъзможно е да сме каквито не сме. По пътя си вървим, докато времето ни държи за ръце. Каза ми, че невъзможно е да сме каквито не сме. Дори за момент обиди като мен. Виж малките неща.